Айде ще свърши лентата, момче. Айде, давай. Здрасти, брат. Мисля, че хората наистина имат нужда от съдържание наред с тази карантина. Карантия. Затова съм си казал, докато трае тя, да не лежа вкъщи, да се излежавам пред Netflix-а, а по-скоро да се трудя за вас. Последвайте ме в социалните мрежи, гарантирам изключително любопитни сторита как стоя вкъщи и гледам в една точка или как стоя вкъщи и чета книга. Отново да ви напомня за нещата, които пласирам. Тениска моят труд, твоят кеф. Този път даже съм я изгладил. Много съм щастлив за което. Искам ви в Чефо армията, както и кейсове за абсолютно всички възможни телефони. Може да намерите линк в описанието. Така че ако искате да забогатея с 52 стотинки от кейс и 57 стотинки от тениска, заповядайте. Защото лева да бъде горещ. Спокойно, всичко е дезинфекцирано и не идва с корона. So, днес на гости ми е един млад български артист, не обаче само за да сподели за новата си песен. Двамата заедно ще разнищим основите на интернет мъжкарството и ще четем своите хейтърски коментари и съответно ще ги интерпретираме. Може да си направим и нещо като батъл. Do you like sushi? Добре, тук сега няма да се провиквам като водещия на вечерното шоу на BTV, когато му идва гост. Любен Дилов син, Асен Блатечки, Мариан Валев, Коина Русева, Юлиан Верго. Представям ви Ники Кънчев. Аз все пак снимам в хол, бюджетът ми е нула и публиката ми всъщност е изтеглен звук от тубата. Затова ще кажа скромно Марио Михайлов. Тук пускам, разбира се, аудио на публика. Не може, здрави си ме за Дай така. Карантинската. Поздрави, поздрави аудиторията. Здравейте, приятели. Здрасти, брат. Ама те сте приятели всички ли? Ами приятели са ми, брат, много ясно. Директно пускаме твой нов клип, за да може да коментираме някакви работи след това. Колеги, видео. Виждам те обаче, спазваш карантината, стоиш си само в къщи. Да, това е моят нов дом. Аз лично не съм се виждал с абсолютно никого, освен с Чефо. Той също не се е виждал с никой. Абсолютно. Значи 1000 номера, 1000 номера. Със сигурност аудиторията ми няма да се интересува от това кой е режисьор, кой е продуцент или кой е оператор на клипа. Но със сигурност ще им е много интересно как направи сикспака, брат. Сикспака, приятели, тренировки и усилен труд и малко ген. Аз съм късметлия, имам ген. Имаш ли си ген? Имам си ген. Ами ставаме рано, закусваме здравословно и цял ден се храним здравословно и това е. Не искам да гледам кой колко изял и колко е изпил. Това не ме интересува. Всъщност ти абсолютно сега си спрял с танците, така ли? Да, аз в момента съм спрял с танците, занимавам се с пеене. Има един много як лах на Чехов, който да казва, че за него медицината е негова законна съпруга, а литературата е негова любовница. Много харесва това, добре. Пеенето и танците, кое е любовницата и кое е законната ти съпруга? Ох, майка, танците трябва да са законната съпруга. Те са ми дали тази стабилност и сигурност и всичко, което имам. Току-що видях как се изстрелва една... От мен ли? Не, от мен. А, добре. Много ме базика, че плюя. Че плюеш. Аз плюя просто като да, за последно. Не, аз... Благодаря ви, госпожо Кобилки, на чого казахте от името на мъжете по цялото земно кълбо. Да мога си напсуваемо. Тя сме седел, че така сме се спал. Аз съм с горе тип. Имало ли е момент, в който някой хейтърски коментар те е свалил отдолу? Да, счупвали са ми, разбивали са ми сърцето, счупвали са ми кефа. Някой ще смее ли някой да дойде и в очите да ми го каже това? Искам само да питам. Защото като се видим на улицата се е, брат, много готино! А, чух ти новата песнич! Е, ти си уроно, нали? Много си готин, ау! И после отдолу, няма да ми потрошиш камерата, защото видях, че започна да общуваш много така, да сваляш Директно. Четвъртата стена с публиката. Имало е кофти коментари, които са ме докосвали. Къде? Женчо. Независимо от това, искаш сега да си направим един батъл. Аз вземам твоите хейтерски коментари и ти казвам да видим ти как ще реагираш на тях. Аз съм ги подбрал. Ти вземаш мои коментари, пряко срещу моята личност и да видим аз как ще отговоря. Айде, добре. Раунд 1. Лейди, гоу! Ми добре, Марио, ти си един папи Ханс от AliExpress. Как ще отговориш на това? Значи с тия коментарчета от AliExpress, като ви запукам. Що за политика е това? Що за курс е този? Като почнал някой като вкара някакъв тренд. Примерно виж готова педал. Или еди кой си от AliExpress.
или всички взеха да стават певци. Някой каже нещо остроумно и после сега всички да бъдем остроумни, почваме да го копираме. Ти поне да беше от Амазон. Те всички са от AliExpress. Всички са от AliExpress. То това е лав между другото, който тръгна от Тото и се наложи доста сериозно в публичното пространство и на мен са ми казвали много пъти, че съм от AliExpress. Стефчо, много си другирам, брато. Чакай, това е мой любимец. Само да кажа, има един приятел, който ми публикува на абсолютно всеки клип. То не е хейт, дори аз си го харесвам. Той винаги казва, Стефчо, много си другирам, брато. Да. Пич, благодаря ти и разведряваш ме. Да вземеш да се макаш. Искаме си господари на ефира и старите войщи. Не побърквайте нещата. По-сложно няма да имате така фенове. What the fuck? Той е взмеш, то не е вземеш. Искаме си господари. Той си иска господарито. Ако искаш, приятелю, следващия път просто напиши коментара като на български език да бъдеш и мога ти отговори. Не малко. Не побърквайте нещата, по-сложно нямате. Не ми се връзва в българската еч. Защото той нищо друго не може. Отврат. Хубаво тяло, но глас нямаш, пич. Ако ти си събича определено си объркал индустриите. Да. Видяхме, че имаш сикспак и можеш да повтаряш много пъти цялото ефлет. Да. Предполагам, че пееш за тялото си. Няма ряд за запетата ми. Как? Че за какво друго може? Жалко. Хах. Той е със смесени чувства. Това е от тези коментари, които хем иска да те нахрани, но хем той не иска да бъде хейтър, не иска да бъде част от тази маса. Той не е част от масата, от масата хейтъри и той иска да е под масата или над масата. Може да се раздълхва и като човек, който хем иска да спи с теб, хем му е малко неудобно да си го признае. А той мъж ли? Мъж ли? Аз излизам. Чефо първо да си оправи диалекто от име фаща разстройство като го чуем. Ми приятелю, само да ти кажа, че съм учил 4 години в НАФИС. И да. Знам как да си махна диалект. Ако си гледал мои репортажи по националната телевизия, ще видиш, че говоря без диалект. В канала мога да си говоря както си искам. Не стига, че връзвам 5 изречения на фона на останалите влогъри или част от тях, които връзват 2. Може малко да си е така поощри един провинциалист, който се опитва да се развива тук. Три коментара един след друг. Да. Първи коментар, паси глупака. Втори коментар, престани да крестис. Направо си не търпим. Отделно, не търпим. Много си лигав и изобщо кож ще пусна там. Това е кой те пусна там явно. Кож. Кафе то е, пълен лигло. Ей, жена, чефо ли си, мефо ли си? Стегни се малко. Просто го чета така изразително, иначе никакъв шанс да разбереш въобще кой иска да кажа тия хора. Това е някакъв полумакедонски дори и полуезик не е. Може би. Приятелю, да, факт е, че умея да се лигавя, умея да съм малко по-позитивен от нужното, но и като цяло умея и въобще да не пука за хора като теб, които казват такива неща. Пеене 0. Песен 0.01. Визия 6. Поведение 6. Прекрасен е. Не забравим. Не си за певец, брат. Точка. Не си кърчи парите за това. Друго е твоето поприще. Успех. Той си има някаква скала. За пеене, за тяло, за визия от 0 до 6. Ти дори не си на слаб 2, ти си на тъп 0 директно. Но всички ти харесват плочките. Трудно е да ти харесат новото поприще с пеенето. Знам ли, братле, на профилната ти в инста приличаш на колагин. Многоточие. Видеото е яко. What the fuck? Значи в момента в клипа слагам една снимка на колаген върху теб. Как ще приличам на това? Как ще приличам на това, хора? Най-малкото не си приличаме по сексуална ориентация. Нека да започнем от там. Много е любопитен твоя комплимент, но не е хейтърски. За някои хора наистина колаген е еталон за качество и красота. Не мислех, значи това е в канала на Facing the Sun, не мислех, че в този канал ще има чалгия. Играеш ли ти хубави гьобеци над своята си песен, когато имаш участие с нея? Гьобеци на моята песен не играя. И да го съдим ли? Аз се опитвам да правя нещо малко по-различно. Може все пак моята балканска натура да се е проявила в песента ми. Бе, ти помниш ли едно време каква хубава чалга имаше, бе, човек? Нямаше тази показност. Класика, бял Мерцедес. Не, това е много назад. Аз ти говоря за златните времена на българската поп-фолк музика. Не сме безгрешни, но сме истински. 2003-2004, Анелия, Гергана, Емилия, Балади хубави. За теб любов. Абе всичко бе човек. В смисъл беше наистина музика, която хем е игрива, хем е лекичко наивна. Каква музика бе? Да ти пикам на музиката. Нямаше тази пошлост, нямаше това демонстративно излагане на лесност, на припечелване на мангизи, на коли и така нататък. Да. Беше много по-умерено. Този го уволниха от БНТ, че е дошъл в господар
Ефиров ли? Той е приятел явно или фъфли ли са му избили 7 зъба преди да напише коментара или 7 пръста и затова пише с 2. Това е много странна смешка. Независимо от това, неприятелю, не съм уволнен от БНТ, но ако не ме виждаш по време на карантината, това е абсолютно обяснимо, имайки предвид, че няма как да сложат развлекателен репортаж веднага след участието на професор, доктор или генерал, който говори за световна пандемия. Като махнем тоя мухлю, клипа е много добър. А, това е любим коментар, аз това го и бях прочел. Е, сега вече ми подпали чергата. Хубаво, брато. Значи, ако махнеш мухлюто, кой ще е направил клипа? Чакай малко да видим. Не съм ли си го заснел сам? Не съм ли изработил сценария сам? Не съм ли си го монтирал сам? Ко правим? Почна ли да се филмираш пак, Тривоман? Направи клип за Чоко, за Чоко! Чули я, помяче? Ами не съм Тривоман от 3 години, никога не съм крил, че съм пушил дълго време марихуана. То не е за гордост, не е и нещо вкусно и велико, когато злоупотребиш с него. Няма да направя клип за Чоко, защото някакси не ми влиза в интересите да правя клип, отделен клип за друг влогър. Деня! Един шот за всеки път, когато Чефо се изплюе. Много пяни хора ще има. Цялата нация човек ще изтрезнява дълго време. Всяка костенчанка ще... Ало, господарици! Ако го видя то още веднъж, няма да искам и вас да гледам вече. По-леко, моето момче! По-леко! Много се дразнят от това, че вече правя съдържание за господари на уеба. Причината каква е? Една от причините със сигурност, че всички харесват Мария Игнатова. И когато един мъж е до една жена и тази жена е привлекателна, няма как мъжа да хареса мъжа по никакъв начин, така че ви разбирам, пичове. Отврат, бейби! Защо? Не, не е смешно. Банално и тираджийско е. Изключително глупаво и няма място в предаването за този духовен гърч. Така, този коментар всъщност е за клипа ми за чалката и много често хората си мислят, че когато правиш клип за едно нещо, независимо, че ти го усмиваш и показваш лошите му черти, те наистина си мислят, че ти така му вдигаш акциите. Но ти не му ги вдигаш за Бога. Ти няма как да противодействаш на едно нещо, което не би трябвало да е така, ако ти дори не го коментираш. Защо всеки втори е певец и плаща на друг да му пее песните? Кой е платил на някой друг да му пее песните, брат? Кой е платил? Добре, да приемем, че ти си всеки втори и ти си певец, нали да, така? Да, че съм като всички искам да бъда певец, да. И ти плащаш на друг да ти пеят песните. Де да имах толкова много пари, че да плащам на някой да ми пее. Гей. О, мале, вече Сулю и Пулю става певец. Ти сега кой си, Сулю ли си или Пулю? Явно съм случая и двамата, и Сулю и Пулю. Не може да се съберат Сулю, Пулю и Мулю. Песента е яка, ама не се взима и толкова на сериозно. Добре, айде, добре, дявам се на сериозно. Кротко там, смисъл, стоиш с една и до там. Ето това вече е ударно. Всичко се п***ба, откакто мъже правят музика за жени. Ти тъпотията. Това е откритие на ниво история на изкуството, брат. Ти разбираш ли? Това е някакъв човек, това е изкуствовед. Добре бе, брат, който е стигнал до този извод. Жените ли да пеят за жени? Не мога да разбера. Няма нищо по-хубаво от това мъжа да пее за жена. Не, те, ако жените пеят за жени, ще кажат: "Ех, те е лесбийки." Да. Феминизъм! Ей. Няма го вече традиционното семейство. Чефо, има една приказка, сега сетих за нея, брат. Искам много набързо да разкажа. Давай. Вървяли си една баба и дядо на село с магарето и носили турбите и хората ги видяли и казали: "Майко, виж какви глупаци имат магаре, пък носят турбите." На следващия ден същите хора си вървяли, само че този път турбите били върху магарето. И те: "Виж ги бе, как не ги е срам да мъчат животното." Третия ден жената се возила на магарето, мъжа вървял до нея. Казали: "Виж го той, бе. Жена му се вози, той ще ходи пеша." И на четвъртия ден, познайте какво станало. Обратното, мъжа се возил, пък жената ходила пеша. Погледни го път той, бе, къв мъж е, жена му да ходи пеша, а той да се вози на магарето. Ами мисля, че това е една сентенция за край на това видео, колко повече му лъка, брат. Аз няма какво да допълня, наистина, просто пуснете си всички хейтери тази приказка на реплей, ако може във вас да ви върви 12 часа на телевизора, барем сваняте нещо. И сега гледаште. Ма каква е тази тъпа приказка? Ти педала. Добре, приключваме и с един много бърз блиц към Марио. Ти ще ме казваш правилно или грешно относно хейтерите. Така, защо хейтът се случва? Защото хейтерите проектират собствените си недостатъци върху теб. Да. Защото твоят успех ги кара да се чувстват по-малки, отколкото всъщност са, и не могат да понесат тази мисъл.
Някой от тях, да. Защото хейтът е всъщност гордостта на хейтера, а не неговото съзнание. О, разбира се, егото, гордостта. Защото хейтът е най-висшата форма на ласкателство. Защо не? Той си е, между другото. Мен ми е много яко. Много добре, ма продължавайте. Негативните хора са щастливи само когато те свалят до тяхното ниво. Те въобще могат ли да бъдат щастливи? Победителите се съсредоточават в победи. Губещите се съсредоточават в победителите. Много добро, наистина. Това много ми харесва. Това беше от нас, брат. Много се радвам, че гледахте този епизод. Последвайте Марио в къде? В Инстаграм. В Инстаграм, да. Аз ще го сложа и тук на снимчица. Последвайте и мен в социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с класа. Моят труд, предполагам, се чува. Ще се види ли ще бъде на огледало? Ще се види. Благодарим. Благодаря, приятели, чепо. А, чакай, коронавирус. Карантинското. Айде. Живи здрави. Е, тук идва момента на това да бъдеш артист. Да сложиш. Така да откраднеш от всякъде, че никой да не разбере. Да. То да се стане твой.